А вечерта на същия ден, първия на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха учениците, беше заключена поради страха от юдеите, Исус дойде, застана посред и каза им: „Мир вам!“ И като рече това, показа им ръцете и ребрата си. И зарадваха се учениците, като видяха Господа. И Исус пак им рече: „Мир вам! Както Отец изпрати мене, така и аз изпращам вас.“ И като рече това, духна върху тях и им каза: „Приемете Светия Дух, на които простите, простени са, на които задържите, задържани са.“ А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато дохожда Исус. Затова другите ученици му казаха: „Видяхме Господа.“ А той им рече: „Ако не видя ръцете му, раните от гвоздите и не туря ръката си в ребрата му, няма да ме вярвам.“